Изложба створби на именития скулптор Цвятко Йорданов очаква любителите на изкуството в малката зала на художествената галерия към регионалния исторически музей. Експозицията е по повод с 95 години от рождението на твореца, почетен гражданин на Враца. Той е роден на 13 юни 1926 година в село Вироско, община Враца, завършва врачанската мъжка гимназия. През 1941 година в художествената академия той учи при професорите Иван Фунев, Иван Лазаров, Марко Марков. След като завършва скулптура в академията, Цвятко Йорданов идва във Враца. Характерна тематика за неговото творчество са селяните, образите на революционерите, четниците и възрожденците. Като художник той набляга повече на скиците като първоначален израз на вдъхновение. Те са и идейна основа за скулптурите му. Първата му работа, която прави, това е паметен знак на Христо Боте в местността Йолковица. Другата работа, която е също една от първите му, това е барелефа Димитър Благоев. Основател е на клуба на дейците на културата и е носител на множество награди и отличия. През 1997 скулпторът получава наградата на Враца за цялостно творчество и културен принос. Както виждате, тук в тази зала е емблематична негова работа, моето детство. Това е всъщност той на едни биволи. Това е както негова дипломна работа, така и работа, с която го приемат за член на СБХ. Изложбата ще бъде достъпна за посетители до месец септември.